Често ме питат: бе, Ванка, много интересни видеа правиш в TikTok, там в Instagram, Facebook, социалните мрежи. Прекажи вика някакви интересни работи. Бе, гледам те, следвам те, слушам те, хубави работи говориш, нали, така. Ма с какво се занимаваш всъщност, бе? Какво правиш? А, изобщо нещо продаваш ли? Какво правиш? Не може да разберем. Обаче като погледна анализите на видеята, които правя, виждам колко са гледаните до 3 секунди, до 5 секунди, до 10 секунди. И много малко са хората, които да изглеждат видеята до края. Особено ако е по-дълго. Отделно пък се оказа, че някои гледат само дългите видеа. Сега това видео обещавам, че няма да е късо. Вече минаха 55 секунди. Ако си устоял до тук, ето една минута, значи чудесно. С какво се занимавам аз? Преди 13 години, тая година ще станат може би повече, не може би, 14, така де, всъщност няма голямо значение, защото е важно какво си правил през този период. Тогава обаче, когато ми предложиха тези две възможности, аз се изсмях. 6 месеца бягах по перваза, както се казва. Ходих на разни срещи, на които ме каниха. Аз си отказвах. Защо? Защото мислех, че съм голямата работа. Всъщност какво ми предложиха? Предложиха ми да се погрижа за здравето си. Пак аз мислех, че съм здрав. И ми предложиха да имам повече доходи, постоянно увеличаващи се, спрямо моята дейност, която ще правя в бъдеще. Пък аз мислех, че имам достатъчно доходи. В същото време, когато попитаме някого: искаш ли да си по-здрав? Да, как да не искам. Искаш ли да имаш повече пари? Да. Обаче какво ще направиш, за да ги имаш тези неща? И тогава почваме да се задаваме други въпроси. И тогава, когато ми предложиха тези неща, аз не съм се дърпах. В крайна сметка, не знам защо нещо ми е привлякло вниманието или пък не знам защо реших да се присъединя. Процедурите там не са важни в момента, който му е интересно, ще ми пише на лично съобщение и ще му обясня подробно как би могъл да се присъедини към моя екип вече. Тогава се присъединих към съответния екип и попитах какво трябва да правя. Съответно, казаха ми хората по плана, по системата по-скоро на работа, какво трябва да се прави, и аз започнах. И в крайна сметка вече 13 години увеличавам своя екип, като помагам на хората да се присъединят към него. И тук хората имат две възможности за присъединяване. Едното е като клиенти, чисти клиенти, а другото е като клиенти с възможност да правят свой екип. Защо казвам това? Ами защото в мрежовия маркетинг, това е лично мое мнение, докато ти не опиташ продукта, според мен много по-трудно ще го предложиш на друг човек. И в началото си мислехме, че ние сме търговци, че продаваме и така нататък. Също така много хора, които им говоря и тръгват да се присъединяват, казват: бе, аз не мога да продавам. Всъщност можеш. Всеки ден ние продаваме. Продаваме още от малки. Продаваме на своите родители нашите инати. Продаваме нашето внимание. След това, като големи, пък продаваме различни други неща. Казваме на нашите деца кое училище е хубаво, кой университет, коя работа. Споделяме с приятели кой сервис е по-добър за автомобила, кой ресторант е с по-добро обслужване и така и нататък, и така нататък. Но в крайна сметка, нито едно от местата, които препоръчваме, не ни плаща за това. А това също е мрежуване.
Оказва се, че имало умни хора и са измислили на времето, преди повече от 50 години, мрежовия маркетинг. Нашата компания е малко по-млада, на 30. И са внедрили този мрежов маркетинг по един много хубав начин, че когато ти споделиш на някого, което ти е донесло полза, той може да го ползва същото нещо и ти за това да получиш пари. И сега тук сигурно възниква въпроси, в крайна сметка бихте ме питали, добре, ти търговец ли си сега, продаваш ли нещо, какво правиш, видеа ли правиш или нещо друго. Ами, аз го казах, предлагам две възможности. Предлагам на хората да бъдат малко по-здрави, както на мен предложиха, и втората възможност да имат допълнителни доходи. Или основни. Кой каквото пожелая. Как може да стане това? Когато се присъедини към екипа ни, към нашата компания. И всъщност се оказва, че да, аз не продавам продукти. Какво означава да продам даден продукт? Да продам даден продукт означава, че когато дойде някой при мен, познат, непознат, няма значение, и ми каже, аз имам такъв проблем, аз да му кажа за този проблем, този продукт би бил добър за теб или за твой проблем, за твоето тяло, той да ми даде пари, аз да го купя и да му го продам на съответната цена. Това е продажба директна. Компанията е измислила един много по-лесен начин аз просто да покажа пътя, по който човека може да си го купи сам. Как? Ми влиза в един сайт, следвайки линк, който аз му давам, и влизайки в този сайт, той вижда един магазин. Клиентски магазин. На всички продукти, които предлага нашата компания. Реално този магазин е лично за мен клиентския магазин, защото аз съм си подписал договор, за да го имам това нещо. И той, регистрирайки се със своето име и с адреса си, за да може да му доставят продуктите, които си избере, буквално влиза, избира си продукти, пазарува си оттам най-спокойно, както вече се прави по цял свят и по много, много, много други сайтове. Плаща се с картата и на другия или на по-другия ден, съответно в работни дни, продуктите пристигат при него. Чисто, лесно, просто. Каква е моята задача, освен да го насоча към този сайт? Моята задача, преди да го насоча към този сайт, още преди да го насоча, да седна и да проведа един разговор с този човек. Независимо бил той мъж или жена. Защо? За да разбера какво предизвикателство има той и кой от нашите продукти би му помогнал той да възстанови или да подобри своето тяло от посока липса на витамини, минерали, аминокиселини, масни киселини. По този начин аз бих бил полезен за него. Обикновено, когато човек се присъедини като клиент с възможности за създаване на бизнес, той не влиза в този магазин, а му даваме един друг линк, в който той се регистрира според българските закони като бранд амбасадор, посланник на марката на Aquasource. И по този начин той има право първо да се купува съответните продукти от собствен магазин вече, както аз имам, както и всеки един от бранд амбасадорите в България и в чужбина, разбира се. Защо в чужбина? Защото имаме право да създаваме екипи на територията на цяла Европа, което е прекрасно. И по този начин човека, вече когато има собствен магазин, се пазарува тези продукти с много хубава отстъпка от тях, от цената им. След това, съответно, ако той започне или тя започне да споделя
ползите, които е видяла от тези продукти на своите приятели, познати, па дори и непознати понякога. Случват се и такива неща и аз съм ги имал в моето житие и битие през тези 13 години. Човек, когато сподели тези ползи, човека отсреща се заинтересува и предприема действия и казва какво иска да получи. И ние му помагаме в една от двете възможности. Съответно, когато по такъв начин аз привлека достатъчен брой хора в моя екип, които се регистрират като бранд амбасадори и клиенти, всеки месец ми се натрупва определена сума оборот. Според бизнес плана, в зависимост от това каква сума оборот се натрупва, компанията ми изплаща обратно комисион за това, че аз помагам на тези хора да бъдат по-здрави и да имат повече доходи. И това е прекрасно. И аз съм се дърпал от това нещо. Впоследствие, защото аз се занимавам и с собствен бизнес, разбрах, че MLM бизнеса е най-добрия и успешен бизнес на света, като измислен. Каква е разликата, може би, между нормалния бизнес и този? Може би ще попитат някой. Не мога да си гледам собствения бизнес, съм хукнал да правя друг бизнес. Ами, в собствения ми бизнес аз влагам средствата, които са ми нужни, за да имам необходимата база. Било то да наема помещения или да закупя такива, да си купя машини, ако ми трябват, да си закупя софтуер, техника, компютри и така нататък. Да наема хора. Оттам нататък аз да се търся доставчици на материали или пък други колеги, производители и така нататък, доставчици на консумативи и съответно оттам нататък естествено пак аз да се открия клиентите. И тук стигаме до разход за всички тези неща, които казах, отделно разход за счетоводство, правен разход и още няколко други, най-вероятно. Оказва се, че всичко това е осигурено от компанията, MLM компанията, и нашата единствена задача е да споделяме ползите от продуктите, които ползваме. Не е нужно аз да ги произвеждам, те са произведени. Не е нужно да следя за качеството, то е на световно ниво. Не е нужно да ги товаря някъде на склад и да ги събирам в къщи или някъде другаде. Поръчвам ги и идват на другия ден. Не е нужно да правя някакви опити с тях, да ги изследвам, че да ги регистрирам някъде. Всичко е направено. Минават през сумати проверки, през лаборатории и през министерства. И имат съответните сертификати, разбира се. Още повече в днешно време нашите продукти са насочени към веган обществата. Много голям процент от тях вече се ползват от веган обществата. Тоест, всеки един човек може да ги ползва. Най-хубавото, могат да се ползват от момента на раждането, от бебетата до пределна възраст. Още по-хубавото, чисти продукти. Няма нужда да се притеснявате, че са изхвърлени някъде и са изпаднали и ще замърсят почвата. Те са храна. Всъщност, ето това предлага компанията, не аз. Предлага компанията, с която съм сключил договор. Супер храни, хранителни добавки, козметика на световно ниво, биокозметика. И тези неща, които всъщност ги има в каталога и всеки може да ги види, разбира се, ни помагат ние да подобряваме своето ежедневие. И по този начин, споделяйки пък ние като бранд амбасадори ползите от ползването на тези продукти, правим нашия бизнес. Просто и лесно. Не случайно и определението за мрежов бизнес, за MLM бизнес е много простичко. Голяма група от хора правят малък наброй простички неща за дълъг период от време. И тогава следва успех.
Така че това правя аз. Правя видеа, постове, насочени към ползите, които би могъл да получи всеки. Показвам и други видеа и постове, които са ми харесали във връзка с успеха, с финансовата грамотност, с развитието на хората, пред чудесни книги, които могат да се прочитат. Всъщност, немалка част от моят успех се дължи и на книгите, освен на менторите, които имам и спонсорите. Така че, обществото, в което влязох преди 13 години, ми помогна да се отворя отново очите. Да започна да чета книги, да се развивам допълнително, да откривам себе си и да ставам все по-добър и по-добър човек. По-добър, в който и смисъл искате. И затова с какво се занимавам ли? Откривател съм на щастие. Откривам щастието в очите на хората, в усмивките на децата, в сълзите на майките, когато щастливо пронуват сълза, когато тяхно дете играе. Играе свободно и здраво. Намирам го в очите на възрастните ни родители, когато са щастливи, че се движат без бастуни, че изкачват стълбите и се завеселят с техните набори. Откривам го в всеки един човек, който е допринесъл нещичко за своето здраве, пък и още повече, когато видя как към пенсията на човек се добавят съответни средства. Към заплатата на наши приятели се добавят средства, с които се плащат сметките или пък отиват на екскурзия. И това е прекрасно. Така че, с какво се занимавам ли? Откривам щастието и го дарявам на хората, да достигнат по-лесно до него. Това правя аз. Ти познаваш ли човек, който иска да има по-добро здраве и повече доходи? Ако познаваш такъв човек, свържи с мен. И сега ще разбера колко човека са изгледали това видео до края. Това са 17 минути. Надявам се да има и такива хора. Хубав ден, хубава вечер от мен. Бъдете здрави. Бъдете здрави, приятели.